Здравейте, днес ви представяме фейслифта на C-клас на Mercedes. В първи момент, когато го видях, много трудно ми беше да разбера какво е новото в него, въпреки че от Mercedes-Benz твърдят, че новите части и компоненти по колата са цели 6500. При по-внимателно заглеждане обаче ще видите, че фаровете са доста различни. Те са с Multi-Beam LED технологията на Mercedes и са нещо невероятно. Имат обсек на дълги 650 метра напред, от което от Mercedes твърдят, че превъзхождат дори своите конкуренти от премиум немското трио, които залагат на лазерна технология в фаровете. Там обсега им е около 500-550 до 600 метра. Във всеки един от тях има по 84 индивидуални снопа, които постоянно следят пътната обстановка, движат се, за да не заслепяват други участници в движението и да осветяват различни обекти. Когато карате през нощта, е добре фаровете ви да са постоянно на дълги, няма да имате абсолютно никакъв проблем с заслепяване, защото светлинният сноп се движи според трафика. Ако има място, където би заслепил, колата угасва или се пренасочва в другата посока, всичко останало оставя осветено на дълги. Изключителни светлини, които изключително много увеличават безопасността на движение. Иначе в екстериора промени няма кой знае какви. Колата продължава да изглежда феноменално. Просто новият дизайнерски език на Mercedes-Benz много така умее да гаделичка ценителите на автомобилната естетика. Отзад новости няма, освен този нов светлинен подпис. Преди бяха едни такива плавни линии, сега виждате малко по-динамично изглежда. Интериорът на новия C-клас е една от най-силните му страни. Той запазва това красиво и елегантно оформление от своя предшественик, но е нов ето този екран, който е станал по-голям, както и това табло тук е станало напълно дигитално с различни опции за персонализиране. Запазени са кръглите вентилационни отвори в самолетната стилистика, които са доста приятни за окото. Всичко отдолу е в пиано лак. Прекрасно оформен интериор. Създаваш доста луксозно усещане. Едно от преимуществата на C-класата пред преките и премиум конкуренти е сравнително доброто вътрешно пространство. Аз съм висок 1,90 м, шофьорската седалка е нагласена за моя ръст. В момента се едно седя зад себе си и виждате, опират ми краката, мястото не е изобилно, но е сравнително комфортно. Новост при моделите на Mercedes, което вече го има и при фейслифта на C-клас, е това приложение Mercedes Me. Това може да ви позволи от дистанция да проверявате състоянието на автомобила. Ето тук пише колко гориво разполагаме, пробега, кога трябва да мине на сервис. Също така можете да проследите автомобила. Примерно, където и да се намирате в света, може да проверите вашата кола също къде се намира, отваряте картата и то ви показва. Друго, което е много полезно, е, че можете да отключвате дистанционно колата и да я заключвате. Случва се от тук тази операция. Това може да го направите дори и да сте много далеч от автомобила. Той е паркиран пред вас, вие сте на работа, може да го отключите и заключите. Ако се чудите какъв е смисъла, примерно някой ви носи един кашон и иска да го оставите в колата, отключвате го, слага кашона и го заключвате. Иска ви парола за тази работа, в случай, че някой ви открадне телефона, да не може да ви отключи колата. Съществена новост се криете тук под капака. Това е версия на автомобила 220D. Преди тя се задвижваше от 2,2 литров дизелов двигател с мощност от 170 конски сили. Сега двигател е нов 2 литров, ако трябва да съм по-прецизен е 1950 кубиков. Мощността му обаче е нараснала до цели 194 конски сили. Така тази доста разумна семейна кола, чието акцент е паднал повече върху икономичността, може да развие 100 км в час от място за нищо и никаквите 6,9 секунди, което е
доскоро си се водеше спортно постижение. Като казах икономичност, тя е забележителна. Колата е чисто нова, аз съм може би първият човек, който я тества. Няма още 600 км пробег на въртян и разхода при магистрално и сравнително динамично каране е около 7 литра на 100 км, а немците обещават, че спокойно би могъл да падне до 4,8, когато се поразработи двигателя и карате по правилата. Пътното поведение на C-клас е изключително добро. По качването е намерен перфектният баланс между комфорт на возене и стегнато пътно поведение. Имате и режими на шофиране. В момента съм избрал екологичен режим, който разполага с функция така наречената безмоторно движение. Когато карате в режим на ниски натоварвания и по инерция, оборотите падат на почти малко под 1000. Така трансмисията отделя двигателя от активна предавка и използвате инерцията на автомобила. Това може да се използва с много високи скорости, над 160 км в час, което може да ви спести с около 20% разход на гориво. Разбира се, имате комфортен, спортен, спорт плюс режим, който чувствително стяга всичко, волан, окачване, става много по-директно, 9-степенната трансмисия. Новият 2-литров двигател е изключително приятен за шофиране. Предлага страхотна динамика и еластичност. 194 конски сили, 400 Нм. Изпреварванията са истинско удоволствие. Истинско удоволствие, такава лекота на ускорението, благодарение на този въртящ момент от 400 Нм. Просто едно ефирно изстрелване, все едно вятър ви издухва. Фантастичен мотор, една оптимална версия е това между динамика и икономичност, просто е съвършено. 9-степенният автомат работи изключително съвършено, сменя предавките абсолютно неусетно. Волана е изключително добър, нито е много стегнат, разбира се в спортен режим става доста по-тежък, нито е синтетичен и нечувствителен, изключително качествено направен автомобил. Стартовата цена на модела започва от 66 700 лева. Това е сравнително умерена версия с този двигател 220D. Няма кой знае колко екстри автомобила. Малко е дразнещо, че нямам дори парктроник и камера за задно виждане. Това вече и Dacia го предлагат. Може да, разбира се, да се оборудва, но струва допълнителни пари. И въпреки, че е сравнително постнат към оборудване, точно тази кола струва цели 106 500 лева. За кола с такава цена бих искал да имам малко повече оборудване. В този трафик сега ще изпробваме новия асистент за полуавтономно шофиране. Настроил съм круиз контрола на 20 км в час. Отделно от тук едно копче се активира волана да ме отмени и в момента колата пълзи сама в трафика. Аз не правя нищо. Тя спира и тръгва след другите коли, както и завива с волана. Единственото, което е като спре изцяло, трябва леко да подам газ, за да тръгна отново. Всичко останало прави тя сама. Аз седя и си почивам. Ето я намаля. Малко ще ускори пак, като потегли колоната. Завива с волана. Малко рязко спира само, така даже леко притеснително, но до сега не ме е подвела. Вижте още тестове на страхотни коли на Скорост.info. Не забравяйте да харесате Facebook страницата, както и да се абонирате за канала на Скорост.info в YouTube. Най-интересното те първа предстои.